Вие мислите, че само вторник довада автобус от Молдова за България? Не. Значи в неделя също излизат. Добър вечер, Валера. Добър вечер. Значи, по какви дни излиза автобус от Молдова за България и от България за Молдова? От Молдова за България излиза в неделя и вторник. 9:30 се отправляваме от Кишинев. Кишинев, Чимишлия, Камрат, Чедърлунга, Тараклия, Кагул. От България, от София, кога излизате за Молдова? От София за Молдова излизаме вторник и в четвъртък. Добре, препоръчам. Заповядайте, пишете, ако на някой трябва телефон, ще ви оставя. Айде, чао. Колко струва? Струва 55 евро до София, 50 евро до Варна. 55 евро. Това е доста ефтино. Да. Айде, заповядайте. Такива цени са у нас. Лека. Да се живи и здраве.